Всъщност самата експозиция се състои от близо 70 работи. Правени се през различни периоди от време, като така най-сериозно представения цикъл от работи е Голото тяло, което е един любим мой жанр, който разработвам още от самото начало на творческия ми път. Веднага след академията даже направих няколко изложби. Част от тези неща, които са на изложбата, са показвани в различни изложби. Тук е и цикъла Космос, който разработвам също с голямо удоволствие. И съм представил няколко от работите, макар че повечето са нови в изложбата тук сега. Друг цикъл, който показвам за първи път, но е правен преди около 10-15 години, е цикъла Терени. Също така не показвам или малко от нещата, които са тук сега са показвани, е цикъла Пътуване във времето или в квадрат. Най-непознат е цикъла Пирамиди, който съм излагал само в чужбина, на една изложба в Средиземноморската банка в Гърция и в Италия. Но в България пирамидите не съм ги излагал. Използвал съм най-различни техники, като се започне от чист акварел и се стигне до смесени техники, като съм редувал класическите методи с нови такива, не само като изразни средства, бои, материали, но и като третиране и обработка повърхността на хартията. Но повечето неща са с смесени техники, материали. Две от работите ми, терени, които също не са показвани. Погледа е от всъщност птичи поглед. Техниката е много специална. Така, като времетраене е малко продължителна, но се получават много интересни ефекти. Това са неща, които са правени, както казах, преди 10 години, обаче в момента продължавам да я развивам тази техника и мисля, че съм на прав път. Това е един цикъл Космос, с който с повечето от работите съм участвал в една изложба на Съюза на българските художници в далечната 1999 година. Това е един цикъл, който продължавам и до ден днешен, като го развивам, разбира се, в по-други цветове. Използвам и една специална технология за обработка на хартията. Все пак космоса е нещо необятно и предразполага към така по-приволни и по-свободни търсения на бои, материали и гледни точки. Това е цикъла Пирамиди. Работен е преди 10 години. Връщам се често и на него.
излагане веднъж като цяло в Гърция, в Средиземноморската банка. На 2-3 изложби съм участвал в Италия и продължавам. Пирамидата е духа. Пътуване във времето. Един цикъл също не показвам, макар че го работя от много години. Това е много абстрактно понятие, затова го обичам. Даже повече от абстрактните ми работи работя по проектите от този цикъл. Даже последните ми големи маслени картини са правени точно по някои от работите, които виждате тук на изложбата.